Заразените с коронавирус у нас се увеличават. За две седмици новите случаи са нараснали с около 40%, а приетите в болница са се увеличили с 10 на 100. Какво ще предприемат от Националния оперативен щаб? Бизнесмените братя Бобокови и бившия заместник министър на екологията от квотата на ГЕРБ Красимир Живков отиват на съд. Спецпрокуратурата внесе обвинителния акт срещу тях за аферата Буклукгейт. Доктор Абдулах Заргар получи удостоверението си за българско гражданство. В посвета и у нас първи ви разказахме неговата история. Аз съм обикалял половин свят преди да идвам в България. Но такъв чест никога никъде не съм получил. Посвети у нас 18 започва. Добър вечер. Заразените с коронавирус у нас се увеличават. За две седмици новите случаи са нараснали с около 40%. Приетите в болница са се увеличили с 10 на 100. Заради лошото време в Германия самолетът с близо 18 000 дози от ваксината на Pfizer за България не можа да излети. За момента затягане на мерките не се предвижда. Вакцинацията срещу коронавирус у нас ще бъде ускорена. Това докладвах още от Националния оперативен щаб на работно съвещание при премиера. Само за седмица положителните за коронавирус проби са се увеличили от 4 на 8%. Очевидно сме в началната фаза на подем. Идеята е с мерките, които прилагаме, този подем да не е експоненциален, да не е прекалено бърз. За целта, според Кунчев, не трябвало да се взимат емоционални решения, които можело да се окажат неправилни. Ако някой е готов да подпише смъртната присъда на още 9000 българи, да го направи, но това не трябва да сме ние. Според премиера Борисов, мерките, които се прилагат у нас, са възможно най-либерални. Отворихме моловете, отворихме магазините, за да може да се разхожат. Не се събирайте така масово. Хората, които са по-активни и които повече циркулират в момента свободно в по улиците и по молове и навсякъде, те са по-засегнати от коронавируса. Ситуацията може да се подобри, ако броят на вакцинираните се увеличи. Само в последната седмица на февруари очакваме 131 000 дози, а в първата на месец март над 160 000 дози, което в голяма степен ще позволи да бъде ускорен процеса на вакциниране. Колкото повече вакцинирани, толкова намаляваме полето на действие на вируса. Премиерът и здравният министър опровергаха информацията, че ще бъде спряно изплащането на бонусът от 1000 лева за медиците на първа линия. Държа да подчертая, че средствата са осигурени за работещите в системата. Борисов обясни, че са осигурени пари за добавки от 50 лева на всички пенсионери. Дадени са и милиарди по различните мерки в подкрепа на бизнеса. Буквално се изваждат всички пари, които има в резерва на държавата, без да взимаме заеми. Към момента, това е изключително важно да се знае, с най-ниския външен дълг, с минус 3% дефицит. 50 милиона лева са заделени за подкрепа на затворените заради епидемията сектори, съобщи министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Доходът на 65% от домакинствата у нас не достига за тяхната издръжка, сочат последните данни на КНСБ за четвъртото тримесечие на 2020 година. Цели 16% е дефицитът на едно четиричленно семейство, за да си покрие месечните сметки. Според синдиката, България е на последно място по минималната работна заплата в Европейския съюз. Колко пари са нужни, за да живеем нормално? Отговорите потърси Николай Минков. Моника Димитрова е майка на две деца, работи в русенската администрация. Заедно с съпруга си получава 2000 лева месечно. Голяма част от парите им обаче отиват за сметките, които излизат около 400 лева на месец. Ограничаваме се за отопление, от дрехи пестим, защото сега толкова много неизвестности има около коронавируса, но децата няма как да ги ограничим, защото те растат. Според КНСБ, всяко шесто домакинство от 10 у нас живее с общ доход на едно лице под необходимите средства, а близо 1 600 000 българи получават доходи от 363 лева, колкото е линията на бедността. Около 65% от домакинствата
в България не могат да покрият необходимите средства за издръжка на живота. Според КНСБ, България продължава да бъде на дъното на класацията по заплащане на труд, като средната заплата на час у нас е 2,40 евро, а средноевропейската малко на 13 евро, или разлика от 5 пъти. Минималната работна заплата е най-ниската в сравнение с всички държави членки на Европейския съюз. Двама родители работят на минимална работна заплата и получават допълнителни добавки за деца около 90 лева, то тяхния общ доход е около 1036 лева или покрива едва 41% от необходимата издръжка за живот. Работодателите не се съгласиха с изчисленията. Точно в един момент, когато всички сме в шок, ужас и паника покрай пандемията, срива на БВП, изведнъж някой ни съобщава, че сме много лоши и трябва отново да се поправим. Тенденцията си е устойчива на нарастване на заплата, други въпроси, че и нашите възможности имат някакви граници. Според КНСБ, поскъпването на издръжката на живот се дължи на продължаващото плавно нарастване средно с 3% на хранителните стоки, като хлебни изделия, олио и захар, и увеличението на цените при комуналните услуги, образованието и спортните занимания свободно време. Когато има такава ситуация, в която може би се появи инфлация сега, най-много се отразява на базовите стоки, които нямат заместители. От сорта на хляб, полио, брашно. Затварянето на цели отрасли от икономиката заради пандемията и последвалата загуба на работни места също влияят върху увеличаващата се издръжка на живот. Задълбочава се и регионалното неравенство, заплащането, което продължава да поляризира доходите и социалните неравенства, като в 9 от 28 области работната заплата е под 75% от средната за страната. Започна регистрацията на партиите и коалициите за участие в парламентарните избори на 4 април. Първите две формации, Демократична България и Републиканци за България, дойдоха едновременно за първия възможен час на регистрацията. Отрекоха да се състезават, но все пак отстояваха първенството си. Въпреки твърдението, че не се състезават, този път Демократична България изпревари свикналия да се регистрира първи на избори като втори човек в ГЕРБ Цветан Цветанов. Извоюваха си предимство, като изпратиха представители да чакат още през нощта. Традициите, както се казваше, вече не са това, което са, което бяха. За нас е важно да покажем добра мобилизация и организация на Демократична България за предстоящите избори. Лидерът на Републиканци за България каза, че целта им била само да се регистрират в първия възможен ден, но все пак, след като подадоха документите си, се обявиха за първи. От политическите партии ние се регистрираме първи, защото колегите, които бяха от Демократична България, знаете, че те са в коалиция. От Демократична България са направили експеримент да внесат и 4 електронни подписа, които ЦИК не е приела. Казват, че само те могат да извадят България от хартиената епоха. С намерение да обърнем посоката на развитие на страната, да наложим програма за радикална модернизация, от която страната има нужда. Разбира се, това включва нашите приоритети като съдебна реформа, електронно управление и отстраняване от властта на ГЕРБ, Бойко Борисов, ДПС, Делян Пеевски, Доган. Републиканци за България ще посетят всичките си структури, но заради COVID-а ще споделят информацията за партията си и в YouTube и Facebook. Ще имат и офис в столицата. Ние тръгваме с сериозни намерения да бъдем незаобиколен фактор в следващия парламент и да можем да изпълним обещанията, които ще дадем по време на предизборната кампания. До седмица започваме представянето онлайн на всички секторни политики, като ще започнем с съдебна реформа и ще започнем с българите, живеещи в чужбина. Крайният срок на партиите и коалициите да подадат заявление в ЦИК за регистрация за участие в изборите е 17 февруари. До 2 март трябва да регистрират и листите си. Доктор Абдулах Заргар получи удостоверението си за българско гражданство. През последните 8 години иранецът беше управител на болницата в Испарих, която спаси от фалит. Липсата на българско гражданство наложи лекарят да освободи поста. В посвета и у нас първи ви разказахме неговата история. След нашия репортаж здравният министър предложи доктор Заргар да стане български гражданин. Доктор Заргар пристига в България през 2004, за да специализира ортопедия и травматология във Варна. Влиза с необходимата виза, но на граничния пункт в Малко Търново пропуска да декларира голяма сума пари, която носил в себе си. Това става причина да бъде осъден. След като придобива специалност, е заминал за Великобритания, където е работил в голяма болница. През 2012 се върнал, за да прибере останалата част от своя багаж и тогава имал разговор с председателя на Общинския съвет в Исперих, Гюне Хюсмен, сега областен управител на Разград.
и ми помоли, че една болница фалира и никой не иска да стане управител. Аз доста колебаях се наистина. Не доста, просто колебаях се. Но после разбрах аз за какво съм станал лекар, да помагам. Сега в Англия да съм, да не съм, държава е богата. Те ще намерят доктори. Но като видях, хората страдат от едни банални неща, които един обикновен ортопед може да ги лекува. И на мен ми даден една възможност, нали, да помагам. Това щастие никой не трябва да пропусне. През 2015 година на доктор Заргар е отказано гражданство, най-вероятно заради присъдата за недекларираните пари при пристигането му у нас. Сега хората в Исперих събраха подписка в подкрепа на лекаря. При доктор Заргар лично моята майка се е лекувала, винаги се е отнасял много добре, винаги е бил човечен, винаги е бил отзивчив, работил е даже през почивните дни. Като човек, като управител и като специалист е едно богатство за нашия район. Удостоверението за българско гражданство доктор Заргар получи от първосъдния министър Десислава Ахладова. Доктор Заргар остава да работи в Исперих и казва, че за него най-важно е да вижда как хората оздравяват и печели уважението им. Това усещане никога не може да се компенсира с никакви пари. Аз съм израснал в едно семейство, доста заможна семейство, но това е приятно усещане, което получавам при лекуване на един пациент, когато намаля болката на един пациент. Доктор Заргар казва, че ако му възложат, отново ще управлява болницата. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди, че синът на президента е бил на парти в столицата, където вчера беше извършена проверка от СДВР и столичното РЗИ за спазването на противоепидемичните мерки. В събота вечерта полицаи са реагирали на сигнал от граждани, че в хостел на булевард Христо Ботев в София има струпване на хора и се хвърлят предмети на улицата, съобщи вчера МВР. На място са били установени 14 лица, 11 непълнолетни и трима пълнолетни. Имаме информация за всички нередни случаи във всички тези места, където са открити нередности по спазването на противоепидемичните мерки, са съставени необходимите административни документи от органите на РЗИ. Непълнолетни лица ли са били в това партия специална пицария? Защото се завъртя името на сина на президента. Да, мога да потвърдя, че това е така. Сина на президента. Друг въпрос? Повече не мога да ви кажа. Имате свръх очакване от министъра на здравеопазването. Все пак ние не провеждаме разследване. Това е в компетенциите на МВР. В отговор на отправени от медии въпроси, пресекретариатът на държавния глава разпространи следната позиция. Синът на президента Румен Радев не е задържан от органи на МВР или отвеждан в РПУ. Неверни са и твърденията, че събирането по повод на рожден ден е било в столично заведение, както и за отказ на родителите му да го придружат до дома след проверка за самоличност. От пресекретариата изразиха съжаление, че представители на изпълнителната власт са станали съпричастни в тиражирането на неистини и от друга страна погазват законовите гаранции за закрила на личността на непълнолетни. Бизнесмените братя Бобокови и бившия заместник министър на екологията от квотата на ГЕРБ Красимир Живков отиват на съд. Спецпрокуратурата внесе обвинителния акт срещу тях за аферата Буклук Гейт. Заедно с тях на съд отиват още трима по обвинение за документни престъпления, свързани с незаконното управление на отпадъци. Иво Никодимов следи казуса с разследването. Иво, добър вечер. Добър вечер. Според прокуратурата, Атанас Бобоков и Красимир Живков са били ръководители на организирана престъпна група за извършване на престъпления, свързани с незаконно третиране на отпадъци, между които и опасни такива. Освен това, Атанас Бобоков има и повдигнати обвинения за укриване на данъци в особено големи размери. По-малкият брат от двамата бизнесмени, Пламен Бобоков, е бил само член на групата. Самата група се е занимавала с престъпления по служба, лъжливо документиране, управление на отпадъци не по установения ред, както и трансграничен превоз на опасни отпадъци.
По делото има още трима обвиняеми, както каза и ти, Нора, които са подпомагали дейността на групата, като са извършвали документни престъпления, т.е. създавали са документи, с които привидно се е създавала законова форма на дейностите с отпадъците. По време на самото разследване на различни места в страната бяха открити загробени над 16 700 тона отпадъци, като над 7 700 тона от тях бяха определени като опасни отпадъци. Обвинителният акт и материалите по делото са събрани в впечатляващите 546 тома. Голямо е количеството на веществените доказателства, които са предадени в съда. Предстои делото да бъде разпределено на съдебен състав, който да насрочи и разпоредително заседание. Помните, че пък други трима от групата само преди седмици се признаха за виновни, сключиха споразумение с прокуратурата, срещу което получиха условни наказания. Те са конституирани вече като свидетели по основното дело срещу братя Бобокови и бившият заместник министър на околната среда и водите Красимир Живков. Иво, благодаря ти за включването. Пропадна част от подпорната стена в района на 98-я километър по пътя Кричим-Девин. 45 метра от стената се е свлякла по склона на река Въча, заявиха за БНТ от пътно управление Пловдив. Движението в момента се осъществява двупосочно в едната лента, като се регулира със светлинна сигнализация и пътни знаци. Ограничава се преминаването на тежкотоварни автомобили, за които е указан обходен маршрут през Пловдив, Асеновград и Смолян. Република Южна Африка временно спря вакцинирането с препарата на AstraZeneca и Оксфорд заради недостатъчно ефективност срещу новия вариант на коронавируса. Мярката се наложи след проучване, което показва разочароващи резултати спрямо новата разновидност. Тя представлява 90% от случаите на инфекция в Южна Африка. Страната получи 1 милион дози и трябваше да започне имунизацията тази седмица. Южноафриканският министър на здравеопазването заяви, че ще изчака съвет как да процедира в бъдеще предвид новите данни. Почти една година след катастрофа, британски тинейджър излезе от кома. Предстои му живот в един напълно променен свят. Момчето не знае за пандемията, нито за COVID-19, независимо, че в болницата е преболедувал болестта два пъти. А близките му се затрудняват как да му обяснят защо са наложени ограничения и не могат да бъдат при него, докато се възстановява. На 1 март 2020 Джозеф Левил е ударен от автомобил. Получава сериозни мозъчни увреждания. Изпада в кома. От тогава животът му остава на пауза, но не и светът. До 1 март 2020 за Европа новия коронавирус все още изглеждаше като далечна новина от Китай. А сценарият пандемия присъстваше в най-песимистичните прогнози на учените. Не знам дали Джозеф някога ще разбере историите ни за затварянето на градовете. Наистина не знам. През май започнахме да правим платформа, в която да събираме за Джозеф спомени от случващото се. Тогава майка му каза, не знам дали Джозеф ще повярва на тези истории. Как да му обясним света, в който се събужда? Джозеф изкарал повече от 10 месеца в кома. Вече комуникира чрез очите си. С медицинска помощ може да движи и краката си. Сега Джозеф може да ни чува и да реагира на някои команди. Общуваме с него чрез видеовръзка. За семейството на младежа трагедията станала още по-голяма заради невъзможността да са при него през всички тези месеци. Когато Джозеф се събуди, край него нямаше никой от любимата му хора. Когато някой е в кома, е изключително важно той да чува познати гласове, познати звуци. А Джозеф нямаше как да ги чува. Джозеф вече е преместен в рехабилитационен център. Сега надеждите са младежът бързо да се възстанови, да се адаптира към променената реалност и да осъзнае, че за по-малко от година само в родината му от вируса са починали над 110 000 души. Изписаха за домашно лечение момичетата, които пострадаха по време на пътуване с влак край Пловдив от хвърлен камък по стъклото. Извършителите все още се издирват. Пред БНТ говори и кондукторът, който е бил на смяна по време на инцидента, когато композицията се е движила със 100 км в час. Оказва се, това е пореден подобен случай, обясниха от БДЖ. Инцидентът е станал в събота вечерта, минути след като влакът от Пловдив за Димитровград потеглил. В това време кондукторът е в другия вагон и чува само писъците на момичетата.
Едното момиче се държеше за главата, защото била ударена в главата от камъка. Другата беше порязано от стъклата по бузата и по челото, но и двете момичета бяха адекватни в съзнание. Влакът е престоял на гара Крумово близо 40 минути, за да бъде оказана медицинска помощ на пострадалите пътнички. След преглед в болница, момичетата са се прибрали по домовете си в Първомай. Според пътуващите са извадили голям късмет. Камъкът беше голям колкото юмрук. Дори имаше следи от кръв. Самите пътници нямаше истерия, нямаше паника, но определено имаше голямо смущение. Ръководството на БДЖ е потърсило съдействие от МВР, защото само от началото на годината за пети път става подобен инцидент. Начални влаковете и кондукторите са обучени да оказват съдействие при такива случаи. Във всеки начални влак има чанта с медицински материали за първа необходимост, превързочни материали и лекарства. Така че всяка превозна бригада има това нещо в себе си. Повреденият вагон вече е ремонтиран, уточниха още от българските железници. Американският президент Джо Байден заяви, че икономическите санкции срещу Иран няма да бъдат вдигнати, докато страната не се съобрази с условията на ядрената сделка, подписана през 2015 година. Той даде интервю за CBS News. По-рано върховният лидер на Иран, аятолах Али Хаменей, каза, че Техеран е готов да се придържа към документа, но след вдигане на рестрикциите. Целта на споразумението от 2015 беше да ограничи иранската ядрена програма. През 2018 обаче президентът Доналд Тръмп едностранно оттегли Вашингтон от сделката и наложи икономически санкции на Техеран. Година по-късно Иран отказа да се съобразява с документа и възобнови обогатяването на уран в значително по-големи количества от заложените в споразумението. Повече поне 18 са вече жертвите след срутването на ледник в Индия и последвалото наводнение. Още над 200 души се издирват. Спасителните работи продължават в участък от 2 км и половина, където се предполага, че се намират 30 души. Достъпът до тях за сега е невъзможен. Хималайският ледник се срути в неделя в района на приток на река Ганг в индийския щат Утаркханд. Помощ са мобилизирани и военни с хеликоптери. Повечето изчезнали хора са работили за две водноелектрически централи. Световни лидери изразиха съчувствие към близките на жертвите. Снежни виелици и ниски температури блокираха трафика по основни пътни артерии в Полша, Чехия и Германия. Много влакови и автобусни линии в Нидерландия не работят заради обилния снеговалеж. Милен Атанасов обобщава зимната ситуация в Европа. Снеговалежи и силния вятър затрудниха основно междуградския трафик в Чехия. Загасненията на влакове и автобуси изглеждаха за пътниците като малко неудобство в сравнение с изпитанията за шофьорите по магистралата между Прага и Бърно. Идентична е ситуацията в Полша, където силните ветрове причиниха големи снегонавявания по пътищата. В северните части на страната температурата падна до 25 градуса под нулата. В Нидерландия червения код за опасност от лошо време днес беше понижен до оранжева степен. Остава в сила призива към хората да не пътуват, освен ако не е наложително. Много влакови и автобуси днес не се движиха заради падналия сняг. Трябва да отида от Амстердам до Зайст, но не мога да стигна. Няма да има автобус. Така че се връщам обратно вкъщи. За броени часове тази сутрин в източните райони на Германия снежната покривка се увеличи с 20 см. По пътищата се образуваха километрични задръствания. Голям брой камиони останаха блокирани по магистралата между Тюрингия и Саксония през целия ден. Сега започва предаването още от деня с Поли Златарева. Приятна вечер!